Благодаря. За нови срещи. И на вас, господин Кисяков, успех. Да. Алекси Кисяков, бив шеф на КАТ. Здравейте. Здравейте. И добре прекрасна. Дошли. Защо поканихме господин Кисяков? Заедно с него, между другото, на Вайбър включваме Владимир Тодоров, също добре познато лице на вас от участие в телевизионни студия, разговори, председател на Българската асоциация на пострадалите при катастрофи. Здравейте на вас, господин Тодоров. Благодаря за приятата покана. Здравейте. Чудесно ви чувам. България е лидер в Европейския съюз. За съжаление казах, че с друга класация ще се занимаваме сега. По брой загинали на милион население, данните са на Пътна полиция. Защо отново обсъждаме подобна черна статистика? Каква е причината? Не спираме да обсъждаме различни инциденти, мерки, които могат да се предприемат и пак сте тук и пак говорим в негативната посока. Когато се сравняваме по статистиката, трябва да кажем тази статистика откъде се появява. Тя не е абстрактна от число. Кажете. Тя се появява от състоянието на основните фактори, които определят движението по пътищата. Поведението на хората, пътната инфраструктура, автомобилния парк и медицинската помощ. Така че ако искаме да се изравняваме с европейските държави, трябва да сравняваме точно тези показатели. И тъй като показателите пътна инфраструктура и качество на автомобилния парк са неща, които продължително време не могат да се изменят изведнъж, за тях е необходима постоянна визия и действия. Аз бих желал да се спра на поведението на хората. Това ли е ключовото за вас като основна предпоставка и след това всичко останало, което... Когато човек остава в движението, като участвате в движението, нищо не може да се измени от днес за утре. В момента на движението най-важното е неговото поведение и неговия самоконтрол. Не може да има контрол на всяка крачка, независимо от това, че има ръст в... Не ръст, а запазваме първото място по отношение броя на загиналите. Аз бих желал да споделя, че през последните години трайно намаляват броя на убитите в нашата страна при тези условия. И към момента броя на загиналите е 58 човека по-малко загинали, което е близо 11%. Тоест, това все пак има някаква стъпка напред в положителен смисъл. Има стъпка напред и ако говорим какво предстои от тук, предстои есенно-зимен период. Октомври, ноември, декември, това са характерни месеци, при които пътно-транспортните происшествия са различават съществено от тези през лятото. Какво имате предвид? Зачастяват, отежняват се или какво? Нещо трето може да е. Тъмната част от денонощите повече. Започваме да управляваме в тъмната част. Преди време 21 часа беше което светло. Което какво? Предпоставка ли е за повече 5? Видимостта намалява. Хората трябва да си променят поведението и да управляват със скорост, която ще им разреши да спрат на разстояние, на което виждат. Нарастват броят на пешеходците през миналите години, през този период. Мокра настилка, видимост, мъгли. Всичко това изисква промяна на поведението на участниците в движението. Ако искаме да не загинат 150 души до края на годината, както миналата година загинаха, това значи, че трябва да променим поведението си като участници в движението. В тази настолка аз считам, че превенцията... Да се измени отношението на хората е много важно, защото много участници в движението управляват без да се съобразяват с това, че техният живот виси на косъм по време на движението. Добре, след малко влизаме в още детайли по отношение на превенцията. Господин Тодоров, присъединявам ви към нашия разговор. Само давам част от статистиката, за която говорим. България е на първо място в Европейския съюз по брой загинали на пътя на милион население, следвано от Румъния, като цифрите показват съответно 82-81 смъртни случая. През 2023 година в Европейския съюз средната смъртност по пътищата е 46 смъртни случая на милион жители. Норвегия е с най-малко смъртни случаи на милион жители 20, а след нея е Швеция с 22 жертви. Ако искате, имате, разбира се, готовност да обърнем разговора. Какви са тези държави с по 20-22 жертви на милион? Какво се случва вътре в тях? Как се организира превенция, инфраструктура? За да няма... Вие виждате, че ние сме 50% от средноевропейските нива и 4 пъти по-лоши показатели от Норвегия и Швеция, които са най-добрите.
В Швеция и въобще скандинавските държави от години действа тъй наречената визия нула, т.е. целта да намалим до нула жертвите на пътя. Това е държава с, това са, разбира се, държави с най-високите стандарти в света по отношение на качество на живот, по отношение на инфраструктура, по отношение на автопарк, по отношение, ако щете, на електрически автомобили. И това неминуемо оказва влияние върху, върху пътната безопасност. В смисъл, когато ти си с една инфраструктура, която разделя потоците, която не дава възможност да навлизаш в насрещното, която пешеходците не са на платно, по велосипедисти има изградени стотици километри велоалеи. Ето вчера имахме смъртен случай с паднал велосипедист в шахта в Пловдив. Да, безобразие, което... безобразие, съболезнование, наистина безобразие, ситуация безобразие. Да, така че ние сме средноевропейско ниво два пъти по-зле от... Но нека да кажем, че наистина има положителна тенденция. Ние с Румъния горе-долу от 6-7 години сме в тази класация. Ту те ни изпреварват, ту ние, негативна класация. Но последните 5 години наистина има намаление, което не може да ни успокоява, но все пак е някаква тенденция да, да обърнем поне посока. Къде е за вас основният проблем? Как ги позиционирате? Хората, поведението им, след това инфраструктурата или организацията на движението? Защото тук господин Кисяков, аз съм го запомнила от всичките ни разговори и срещи, той сякаш дава превес наистина първо на поведението на всеки един от нас, качвайки се зад волана, и след това на всички останали предпоставки на пътя. Поведението е важно, но от какво зависи поведението? Нека си зададем този въпрос. Защото нашето поведение по българските пътища е едно, разхайтено, не спазващо правилата. Нашето поведение, влизайки в Гърция или в Сърбия или в Германия, е съвсем друго. Тоест поведението се определя от това каква е санкционната политика на държавата, как бързо и ефективно се налагат санкциите. И аз бих казал, че това са двете страни на една монета. Поведението нашето и поведението на санкционните държавните органи. Имаме ли нужда от промяна в санкционната политика на държавата? И това да завършим с вас. Категорично имаме, защото ние работим по едни устарели правила, които са неефективни, не функционират, нямаме какво технически средства. Какво конкретно посочете? Това са неща, които си ги повтаряме. Конкретно липса на камери, липса на използване на системи за средна скорост, липса на събираемост на глобите, всички неща, които сме си ги казали пъти през годините. За съжаление, 4 години тази политическа криза не дава възможност да имаме стабилен парламент, който да приеме така нужните промени. Благодаря ви много, господин Тодоров, за това, че бяхте в нашия ефир. Владимир Тодоров, председател на Българската асоциация на пострадалите при катастрофи. Господин Кисяков, санкционна политика, достатъчно стабилна ли е тази политика? Чухте мнението на господин Тодоров. Има нужда според него от промени? Промените са свързани с промени на законодателството, но в момента ние тази промена не може да я постигнем от днес за утре. Както не може да изменим пътната инфраструктура от днес за утре, но ако стесним нещата, ние с вас да одим разговор през нашите зрители. Да. Аз бих желал зрителите на вашето предаване да не катастрофират до края на годината и ще имаме сериозни постижения. Това значи, че всеки трябва да се пренастрои в този период, който предстои, и да кара по-внимателно. Много се критикува тази несъобразена скорост. Всички казват несъобразена скорост, несъобразена. Значи това е философията на движението. Да съобрази с това, с това, с това. А истината, че тя е ненамалена скорост. Просто като се измени обстановката, стане тъмно, намалява скоростта. Идва завой, намалява скоростта. Вали дъжд, намалява скоростта. Това е в ръцете на този, който седи зад волана. Глобалната политика до край на годината не може да я измениме. Но ако ние събудим хората, които участват в движението, да осъзнаят, че става дума за техния живот и здраве, и да бъдат
по-внимателни и да се пазят от болката в движението по пътищата, може би ще постигнем по-добри резултати. Не игнорирам значението на пътната инфраструктура, на автомобилния парк. На камерите за контрол. На камерите от днес за утре. Достатъчно е санкционната политика към момента на пътната полиция въобще. Така че тя оказва въздействие. Освен това, 30 км, ами 400 лева е глобата, който са му малко да продължава да нарушава. И тази глоба не е самоцелна глоба. Тя е да принуди човека да спазва правилата, защото той защитава, застрашава живота на останалите участници в движението. Повтарят се катастрофите по един и същи начин. Намираме се в период, който е необходимо да променим нашето отношение, да намалим малко скоростта, да бъдем внимателни, да оставим телефона отстрани, да сложим колана, да пазим живота си, защото всеки човек има близки, има живот, който му е даден уникално нещо, да си го изживее добре, без катастрофа. Господин Кисяков, аз много ви благодаря, освен за това, че бяхте тук и приехте поканата ни в този официално почивен ден, но и защото винаги се обръщате към хората първо, изпращате думите си към тях с внимание, когато се качат зад волана да помислят малко и да помислят за живота си, техния, на близките си и на онези, които ще срещнат непознати в другата кола. Другото платно. Благодаря ви още веднъж. Изключително уважавам този ваш подход, защото може би някъде там личната отговорност се нарежда май на първо място преди всичко. Ако караме внимателно, ще съобразим и инфраструктурата, която не е добра и трябва да се погрижат политиците за нея. Крайно време е факт. И за контрола, и за камерите, и така нататък. Благодаря ви. Разбира се, тази тема, уважаеми зрители, няма край, но ми се ще след време да стигнем до момента, в който да говорим наистина за осезаем напредък в минимизирането на пътно-транспортни произшествия. Дай Боже да стигнем до този момент. И с господин Кисяков да си кажем, ето, настъпи този момент, пореден разговор, но вече с достатъчно солидна стъпка напред в намаляването на пътно-транспортните произшествия. Сега е време за новини. Обобщаваме всичко това важно до този час и се връщаме тук, защото твой ден продължава до 11 днес по изключение, именно защото